Част първа от историите ми с луди мъже психопати. Това още ученическите ми години. Беше много модерно всеки да си прави Tinder, Badoo и така нататък, да се запознава с някакви мъже и да си оговарят срещи, разбира се. И аз да не остана по-назад, нали? Правя си профил в Лово, мисля, че се казваше. Това бяха едни от най-популярните, нали, сайтове за запознанства. Tinder, Badoo и Лово. И аз с моята дружка, най-добрата ми приятелка, бразилка беше, тя в момента си е в Бразилия. И си правя, нали, профил и си оговарям среща там с един психопат. Пишем си, нали, няколко дни непрестанно и аз нетърпеливата да я излезнеме, защото на тия години за какво друго са си мислили хората. И оговаряме се вече, нали, за ден, за час, за място, при което той идва един такъв издокаран и ме взима с някакво BMW беше, не знам какво, но колата беше хубава. За тогава беше колата, нали. И ме взима от приятелката ми, аз буквално живеех повече при нея, отколкото в нас, защото нямах кой знае колко дрехи тогава и взимах от нея, нали, каквото имаше, каквото нямаше. И тя ми пожелава, нали, успех, да звънна веднага, ако нещо не е наред. Спомням си, че въпросното момче на близо 30 години, аз съм била на 16, не ме питайте повече, беше запазил резервация в някакъв много изискан така ресторант. И както си пътуваме, получава някакво странно съобщение, при което той веднага взима си телефона, не знам, изгаси там звука, не знам, нещо направи, нещо подобно беше, беше много странно. Наистина много странно нещо, ама аз си викам, айде пък сега, не всички са, нали, серийни убийци. Отиваме ние в ресторанта, сядаме, нали, на масата, която ни беше запазена, при което той буквално сяда и един такъв, сара си погледне ли телефона, да не го ли погледне, някакъв такъв, почва нещо са каза с ръцете да прави, някакъв нервак. При което аз го питам, нали, добре ли се бе човек, има ли нещо? Той е такъв, не, всичко е окей, спокойно, нали, не се притеснява, иска да поръчаме нещо. Идва сервитьора, поръчваме и той в един момент отивам за малко до тоалетна, да знаеш. И аз викам, окей, нали, до тоалетна отива човек. И при някаква случайност аз го виждам с периферието. По-към дясната ми страна имаше някакво такова колче, където въобще натам не са тоалетните. Тоалетните бяха направо и се виждаха знаците, както и да е. И аз го виждам, нали, че говори, не знам с кой говореше, ама беше бая ядосан. 10 минути седеше поне там, киснеше и се обясняваше, не знам какво толкова. След което се връща на масата и ми казва, след вечерята трябва да се отбиеме там до един приятел, да взема нещо, да направя нещо, това, онова. При което аз го питам по-подробно, нали, какво трябва да правиш точно. И той не ми казва. Пак завъртя някакси нещата, за да избегне темата и да, сменихме темата. При което аз му викам след това, пич, чакай малко и аз да хода този път до тоалетна. Странното беше, че той много настояваше да дойде с мен в тоалетната. Не знам защо. Аз му казах, нали, там за баламосах го, че бързо ще се върне и така нататък. Мале сестро, от туалетната натам, като продължих, такъв бегом, такова тичане, бягане, звъна на приятелката ми, тя на... Какво стана, ма добре ли си? Аз викам, беге, тук с какъв психопат се забърках. Просто не искам да знам. Фащам там автобуси и влакове, след което не след много дълго време получавам някакви съобщения от него. Ти, курво, пачавро, ще ме лъжеш, ще ме баламосваш, къде избяга, ще те пребия, ще те смажа, ако те видя някъде. Аз вече някаква такава съда, че те е така трепера, защото представете си, аз съм на 16 години. Не знам какво мога да направя, нищо, че съм в Швейцария, най-спокойната страна, нали, така се води поне. Не искам и майка ми да разбира, защото тя ще е човека, който ще ме смаже първа. Отидох при приятелката ми, ама буквално циврат и казвам, крокодилски сълзи рева. Тя вика, спокойно, ма жена, нищо няма да стане, нищо не мога да ти направи този идиот. Аз вече е притеснена, филмирана, аз съм... Още от малка съм си голяма драма куин. И така, минаха се няколко дни, стабилизирах се малко от малко, защото аз тия дни толкова се бях напрегнала, направо не исках да излизам навънка. И честно казано, не знам какъв е бил този човек. Имаше буквално вид на някакъв сводник, ама на 16 години кой да мисли?
И така, това е една от случките ми с психопати. Последвайте, ако искате още. Не ми напишете дали сте имали някакви такива подобни случки. Надявам се да не сте. Внимавайте с кой излизате, защото хората... Да. Буквално, както си каза човека, след ресторанта трябва да минем там през един мой приятел. Ко ще правим, не е много ясно, избягва темата. Представи си, аз съм някаква ебахти тапанарката и взема да тръгна с него, някаква такава малка заблудена, защото аз наистина тогава бях много малка. И заблудена. И тръгна с него и вземе ме откара на някъде. И какво правиме после? Паприкаш. Така се замисля, ако бях тръгнала тогава с него след ресторанта, буквално е могъл да ме изнасили, да иска после някакви откупи от майка ми. Не, че съм някакво дете от богато семейство, но по принцип, нали, има всякакви изроди. Или пък да ме продава за пари, или пък верно да е някакъв сводник. Абе, както и да е. Човека си беше страшна мутра. Значи, ако му видите вида... Затова много внимавайте с кой се запознавате и с кой излизате, защото има всякакви психопати по тия сайтове.